стискайте палци, защото тук има сериозни неща. Така, трета награда. Чай, че ще бъде две. Гота Джи Добри. Това са хората, които имат предвид, че чух миналата година, тази година те са 3 години по-добри. Точно това има така трябва. Втора награда, аз лично много харесвам певеца и фронтмена на тази група. И тя ги чухме миналата година, тази година са още по-добри. Група Voltage Дупница. И първа награда, която обаче не е Гран При, тя е първа награда. Група Едикт от Молдова. Браво! С програма за концерт в Swing и Pop.